последните дни на декември времето ще е топло и слънчево. Времето ще запази характера си. Само в сутрешните часове ще има условия за образуване на мъгли. Ще духа съвсем слаб югозападен вятър. В неделя ще промени посоката си от югоизток. През нощта ще бъде основно тихо. Температурите ще бъдат далече над климатичните норми. Минималните температури ще са минус 1, максималните ще достигнат 15 градуса в събота, а в последния ден от годината ще са 12 градуса, което не е далеч от максимума, отбелязан през това столетие. На 31 декември, откакто съществуват метеорологични наблюдения в станция Шумен, най-топло е било през 2009 година 17 градуса и 6 десети, а най-студено през 1941 година минус 18 градуса. В първата десетдневка на 2024 година времето ще е топло, а около 5 и 6 януари се очакват кратки превалявания.